Caro Mime, чакаме небелото. От вчера Тошко е на режим финален штурм. Стана в 5:30, за да анализира метафорите на Ботев. След което ще дообогати речника с още 300 синонима на думата борба. Как стига бе, Миме? Миналата година рап приятелка детето изкара 99,75. Ня така трагедия. 0,25 точки. Къде се загубиха? Къде са били тия учители? Не да питам къде е била. Как си изпусна така детето? Аз на Тошко съм казала: маме, важното е да си не просто първи, а толкова първи, че втория да не се вижда и с бинокъл. Той как? Казва, че бил малко изморен. Вчера ми прави един тест за 38 минути. Не го похвалих. 2 минути, какво прави? Гледа тавана? Така ли се влиза в елитна гимназия? С 2 минути безделие. Аз ли колко очаквам? 100? При 99,9 ще свиквам семейен съвет за анализ на ситуацията. Под 99,9? С такъв срам не съм мислил. Ще казвам, че е артистична матура.